харесва ли? Ракията, говоря. Много. И имам един приятел, вика, то да не е палто, да те не става, разбираш. Ракия. Айде, чуй се на тази. Айде. Радвам се, че нашето начинание за спирките продължава. Не ме удовлетворява, че редиците ни намаляват и то не по физическите и биологични закони, а някой сигурно няма възможността да дойде, друг е възпрепятстван, ще ги извиним, но за следващата среща може би трябва да бъдем в по-голям състав. Аз имах така микрофонно и да предоставя думата на организатора на днешното мероприятие. И това е нашия съученик, приятел, спортния директор Митко Хаджиев. Мерси. Аз ви приветствам с добре души. Благодаря. Надявам се да изкараме една хубава вечер. Всички. Да направим вечерта хубава, а това може да го направим всички. Аз каквото зависи от мен, ще дам всичко, знаете винаги. Да бъде весело, да бъде добре. А това, което каза Джейк, подкрепям го. Нека на другите срещи да бъдем повече, нали? Защото това ще ни остане в края на краищата на човека. Живи, здрави, добре дошли, веселете се и здраве и живот. И ви поздравявам с една песен, веднага. На здраве! На здраве! Да бъде... След песента. След песента. Къде и да одиш, къде и да шеташ,
не се срами и не се плаши, българина си. Къде и да одиш, къде и да шеташ, не се срами и не се плаши, българина си. Една вера имаме, един живот живеме, България цела да е, всекой да я знае. Една вера имаме, един живот живеме, България цела да е, всекой да я знае. Следващото среща в град Пирин. Организатор Иван Каменов Пушанов. Тиренце, Видинския!
Чека да се вида на огледалото, че така и така без мен е така си. Ай така. Чакай, че не ми е там, но че не ми е там.